Хванаха 41 годишен мъж да управлява без книжка нерегистриран мотор след употребата на наркотици. Това съобщиха от областната дирекция на МВР в Шумен. Вчера, малко преди 21:30 часа, на улица Генерал Скобелев полицейски служители спрели за проверка мъж, който управлява мотоциклет. В хода на проверките е установено, че водачът е неправоспособен, превозното средство е нерегистрирано, а с техническо средство е установено, че е употребил и амфетамин. Задържан е бил за срок до 24 часа. Започнато е досъдебно производство.